тъй като включването на проекта обичаното училище, училищната среда се промени изцяло. Ние се чувстваме много по-добре тук, отколкото сме били преди и много по-вдъхновени да вършим работата си, която правим всеки ден. И имайки предвид, че прекарваме по-голямата част от ежедневието си тук, ние сме като в домовете си.